Ajde profesor. Daj, ja da ću reći. Ищи дава, влиза ми на практика, май унемя, няма време, тик-так. Да говоря на тебе, чао гаман, ще изям като Биг Мак. Северната школа, център се град и кога крачка назад, без пачка пак съм богат. Твърде заед, да представя ста проглед. Право от студентска 45, поред ретро парти, не рапа е напред. Върви с такава саледем, алкохол леток, всеки е на драм, с хитър план. Доста като вас, господин Питър Пан. Кой не е фен този ден, да чувам аплодисмента дори на президента. Браво, моето и аз мисля, че дойде момента. Забавление, само за няколко цента. Русе е градът с мръсен екшън, с хайлайф и първият Wi-Fi connection. Кметът е съсед, но не само това напред. Тук всеки е зает да руши обществения ред. От дистрибуция до нелегален пистолет. Всяка рима тук ваджи, всяка риба тук прави. Всички не съгласни да са живи и здрави. МС-тата са корави, няма кой да те бави, но ако си добър, направи по-късно. Може да се пуснем по клубовете по-късно. Ей брато, виж какво твоя гид съм аз. Представям Исланд с рекърд северната част. И всеки от вас за нас е голям крас, защото хип-хоп за мен е истинската страст. И удари нашия час да нападнем с вас всеки един от вас, който се изправи срещу нас. Искаш ли да знаеш каква е моята служба? Да рафирам от възраждане през родина до дружба. Градът постепенно почна да се пробужда, а ритъма все повече хора да възбужда. Нужда изпитват, те да го чуят. Затова братоците и никой няма да хулят. Този път показват как се прави про. Римите не са 100, а са 100 по 100. Лирически виртуози без никакви пози. Готов ли си за хип-хоп в слонски дози? Този и онзи въобще не ме интересуват. Важното е хората да спрат да се преструват. Не струват, щом пред микрофона по много умуват. Точно такива газета моите хора ловуват. Те са дивеча, а ние сме хръпката. Копели усетили с гърба вече тръпката.